Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Gang Beasts. Играта, в която се къртим тежко и има само един победител. Вие, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. 18-ти е и ни остават 11 дни до премиерата на книгата ми Светлината за цянката. Като ако искате да присъствате на нея, мястото и часът са Paradise Mall, вторият етаж на терасата от 10 сутринта. Така че ще ви очаквам. След като разбрахте кога и къде ще бъде премиерата на книгата, искам да благодаря и на спонсорите, без които това нямаше да бъде възможно. А именно, Puma, Samsung, благодарение на които вече разполагам с Samsung S23 Ultra, разбира се, Acer и магазини Zora, с които ще видите каква изненада ви очаква вътре в книгата. А сега да се връщаме към видеото и да започваме с играта. Олеле! Остане, скача горе, лад горе. Ако на сил, кое? Не знам, аз просто се опитам да се кача горе. Ето, чакай, аз съм това, Как се качи, бе, аз към? О, не, аз се махам. То ме хвана, брат, разкарай се, бе. Не, муната, стани, мой, стани. Монстре! Ей, дебелак. Не знай кой съм. Ама аз не знам ти кой си, Васил. Искам добре, да се качи се горе, му не мога. Аз, брат, вие всички сте горе, само аз съм долу. Бойко Васил. Оли, то как там е. Тук ще падат кренвишчета, саламчета. Дърпай. Не мога. Ай, ставай. Ела тука, монстър. Чек се пак. Ела тука. Ела, монстър, ела. Брат, аз съм мъча да се кача, ма не мога. Бойко Васил тука. А, така, монстъра падна. Монстър, държате. И той е падна! Чакай бе, човек, какво правиш бе? Държа се назад. Давай, всичките паднахте, браво! Не си държи всички. Падайте. Това си не ще ме пусне да се качи при това, Васил. А, качих се, ест. Нокаути! Мостре, държа го, няма да го как, няма никъде да го пърнеш. Давай, плащай го, мостре, пусни го и то оранжеве. Не, бе! Мостре, не ми пречи! Ей, готвач мръсен, ау! Приспаха ме! Бием ги всичките, спама три бутона едно време. Монстре, не ще не виждам. Монстре! Той силният деца прави на интересен, ме напада. Идвам. Нимай, махай се оттам бързо. Падни, салам! Падни! Това сме хвана. Качих се, монстре. Не бе, хоце, ти ме изхвърли. Ай, толка ще ме ядоса. Ей, сега ще набия глава, бе. Няма да игра за Васил, махни се! Няма да го гафе, че сега са хвана, какво ще направиш? Пи му го! Не! Не, пустете ме! Монстре! Оли! Пъди на кренвирша! Помощ! Ой, може ли Розовия да не ми пречи да убива Васил, бе? Василе! Пъди! Василе! Кренвирш! Давай, кот, се живе! Стани ме, брат! Не! О, ес! Ох! Държи, Васил! Няма, не мога да се кача! Много сте ми! Не го пускай, не пускай! Долу, приспах! Държате! Аре, лягай ти, бе! Легна! Падни! Легна си, малкия салам! Държа за патката и ме нокаутира, докато ме жив! Не, бе, този мускули се има хвана! Махни се! Този мускули се ни пречи, бе, брат! Аре, качи се, бе! Ай, умрях, бе! А, така? На този мускули се, шо не те родизира нас? Ари, бе, стани, бе, мое! Ари, бе! Не, дай, брат, ай, монат! Не, приспа! Ебати късмета, брат! Ебати късметлията! Виж го! Бачи изродето. Не. То защо трябваше да ми пречи да тъмън убивахме Васил и то ме нападна отзад. Кой е то до мене ли лавия? Е, то де ти да прем. Е, няма да стане Васил. Съжалявам тебе, ще те съсипя, бе. То се изнерви. Ела тук, бе. Ааа! Ела тук, бе. Падай, пара. Тя паднаха. Ето се махни. Ето с мускули сега. Мисля тук, махни. Помощ! Брат, то ме умен ли е, бе? Айде му оставите ме. Ме гонят, бе! Помощ! Е, аз няма да играя. А, приспаха ме! Пусни ме, Симбуку! Аз качам долу! Падни, бе, Василе, бе! Падни, бе! Ох! Айде, не! Сукката. Не! Пусни ме, бе! Ще се бой! Равенство! Тех всички скочиха в тази дупка!
Монстър, дай синя, дай синя, монстър. Аз ти кам, дай. А, не! Монстър, само мене пипа! Брат, веднага ме метнаха и умрях, бе, човек. Айде, той се самоуби. Монстъра от злоба срещу мене се самоуби. Ама е убите... Убия всеки път, повярвай. Василе, уби жил тя така. Благодаря. Василе, уби го. Василе! Чакай, бе, мъча се! А така, уби го това. О, жил тя така падна, че няма да умре. Няма, захапа го. Това си давай на Васил. Аз съм мъртв. Той умря. А, бе, убийте, Васил, бе. Крокодила убийте. Какво съм ти направил, бе? Накараме да го играя това, какво си ми направил ви. Тука, и ме ти отваш. Така? И то си умря? Кефим, аз как се съм надих между... Тия са приятели! Нищо не прави, просто толкова злоба и толкова го биех, че полетях и паднах в това. Гледай ги поправят. Тия са приятели! Или пък не са? Аре, пустете ме и това, мата, бе! Аре, лягай! Как ги мяташ така, бе, човек? Аз не знам, Васил, някакъв. Не, ръчичката! И му връзва. Как прави това, бе? Ти буклука! Ма как ги мяташ така, бе, Василия? Хващам и хвърлям! Как така не ги хвърляш? Shift и пуска Shift! Какъв Shift, бе? С Shift и дигаш ръцете, ви казах! Няма рега, не знаех, аз си го дигах с мишката на голова. Ама как така го мяташ ли това надолу? Е, просто пускаш, всичко е едновременно. Сега, че си изчит със шифт се дигат ръцете. Казах го. Монстър, дайте с крилата да го убим. Главата ти като сочи напред, там удряш. Е, знам, това ясно. Браво, мен нука отира. Чайте, котко мява. Няма да се измъкнем, Васил. Убийте шибаната котка, оставете ме, бе! Айде, та котка. Ръдни, бе, кот си минавам отпреде, бе! Айде, Василе. Обоволене. Айде, бе, виж моите каски, нищо не става с тях. Така, давай, хващай го! Айде, бе, shift! Така, айде, изхвърли го! Вие сте пълни мизерници! Не! Монстър, монстър, давай, браво! Ела си, това си де. Еба ти, трай хардарите сте, бе! Не, марат, ако ме убиш, тя няма игра с тебе. Моята ти! Хвори си, мой, хвори си, жандармерия! Путари! Не, бе, котко мръсна, мази се от мен! Не, бе! Брат, няма да игра. Не, бе, не помощ, Василе! Няма! Изяз го! Изяз го! Аре, бе, монстре! Ева, бе, Василе, какво си правиш, ти ще направиш? Ма си мисля, че ще правиш ти, бе! Монстре, вярвам в тебе! Ма не би котката! Ама, котка, помогни! Оп! Аз се мога да спектейтвам друг, ще се гледам... Виж си крачето! Ня! А! Не! Аааа! Щупи се! Стари, бе, моя! А, тия паднаха! Тия паднаха! Не, бе, майната ти изчезли от играта ми! Не! Юп! Грего, бе! Изчезни ми от играта ти, казах, бе! Искам да ви кажа, че само двама са във водата. Те умряха. Бачи, нека да... Няма да играя с Васил, какви са тия нокаути 2.5 години? Той като падне не преди 2 секунди всеки път, бе! Не мога да се хвана! Ох, спечелих! Това седи Васил всеки път 2 часа, бе! Защо? Аз като падна след 2 часа, Васил, като падне... Защото като те ритам подред, по-бързо падаш! Трябва и ти да ме нокаутираш. Никой ти бе, падна 20 пъти! Ти някой път, първи път му решил ме убиваш директно. Опа! Мани се, бе, червена котко мръсна, бе! Василе, къде си мяна? Къде падаш, бе? Къде падаш, бе? Гледай ги, бе! Опа! Помощ! Какво си ня да се разказваш мене, бе? Не вижда ли, че нападам хора, бе? Не! Не! То съм уби! Няма да игра, лепо. Така стълме мя! Стига ми толкова. Завинаги. Чакай, бе! Другия, бе!
Давай, мятай се с него. Умирай, буку. Не, бе, не, бе. Ооо! Не, бе, казах ти да се самоубиеш с него. Ооо! Yes, let's go! Не, това е някакво ненормално. Защо не се самоубиш, защо му даваш победа? Как смееш да му дадеш победа вместо да умреш ти? Не, не, това е ненормално, между другото. Само да си го смял. Така. Аз съм в кофата, никой няма изкарал. Аре бе, аре бе, котка. Котко мяу. Ох. Не! Нани се коцаш и ми бутнеш това. А така. Аре бе. Еми браво, ам падна. А така, умри! Още е жив, още е жив. Може да виж какво налага. Какво е взел той, бе? Лъсвиде, монстре! Не! Ела. Не! Ела тук, бе. Ела тук, бе. Елата Наруто да убием! Не, брат, толкова ме уби, няма игра. Аз няма да игра също. Мани се, бе, и катрунка мастия, мърс, будна. Ще откърта това желязо и ще то отбива с него, бе. Не. Ръците горе. Добре. Твоите долу. Няма да. Няма да игра. Не, не си помисли да ме хващат. Не, не, няма да ме хващат. Мога падна сам. А, само пих се с пъчка. Няма да игра, брат. Не мога да се вземе нищо от земята. Опа, чао, коцио. Айде, ставай, бе. Усещам, че влака идва. А, жив съм, жив съм, ставай. Ставай, ставай, бе. Ставай, бе. Брат, мол ми. Само да ви кажа, че тук що се съм... Аз умрях като се ударих сам с кол на земята, паднал после ударих главата в него. Това само ти мога направиш. Няма да игра тази третата игра повече. Те от двамата умират, виж ги, те са олигофрени, двамата умрят. Да, но и двамата да умрят. Айде, не! Айде, ва си умря. То не може да се набере, запусна тия мускули. Айде, бе, мисиле. Те ще умрят, че двамата сега гледай ги. Идва влака, идва. Еми няма. По-добре двамата, отколкото само той. О, не. О, не. Това ще е трудно. Това се съжалявам, че... Как идват за мен? Знаеш, кога си имам идея между... О, Василе. Не. Синия, а, синия! Бъдиш, мен, защо никой не пипа синия? Той е с добре, две победи. Прав си. Аз бие двамата и Васил и синия добре, между така че говоря. Ето! Ай, убити го, убити го! Не бе, защо мене? Бар, тук остана тука. Мале, краско меле! Аре, синия бе! Котката, котката! Котката бе, монстъре бе! Покемон такъв! Бе, виждам, копия, бия всичко. Монстъре, застреля мене. Чакай! Защо всички са в моя... Ето! Убих го! Василе, убих го си учи, има победа. Да, съгласих се. Василе! Оу! Не! Знаешко, е, контролите са Shift и Control са ужасна идея. Това е най-малното нещо, което съм виждал. Ти може да го промениш! Аз съм победител! Аз съм победител! Аз съм победител! Василе! Айде! Те сме вдигнаха тримата! Ама то защо държи мен, ме, брат? Тъпле, бе! Разкарай се, бе, човек! Няма да игра. Аре, бе, дедо! Бите, Васил! Е, така ми направиха и на мене, който се не може да направя нищо. Така! Чиж ми гейм! Не, брат, не, това е малумно. Не, не, ти тоя малумен между тази котка е тъпа. Айде! Тази котка е малумна. Мучкай! Може да попитам защо тази котка не вижда, че динозавра трябва да умре. Защо динозавра трябва да умира? Аквариумче, е, монстър е, шерифе. Как бяга? Брат, виж ги, те пак играят 2-1 срещу мене, бе. О! Няма да игра, лев към, чао. Ако... Левкам, ако пак стане това с този нокаут. Ох! Как игра 2-1 на мене, бе? Че да бия на земята, докато си бе животно. Ааа, не! Толкова се на топот. Връщам се, да те тупам! Ма, не е само тука да се спася, бе! Ааа, не! Махам се, махам се! Василе, ела тука се! Нема да бягаш, ела тука. Махай се, бе. А така, дедо, дръж го! Василе! Не, няма да игра, ако то ме изхвърля. Монстре! Монстре! Не ба тая игра да е. Някакъв пужек. Аре, топа, охвани се бързо.
Ари, ме, махай се очи. Не. Ох. Монстри, помощ. Това е това добре, бе. А, не, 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 не. Аз си тръгвам. Помощ, че ми град е в едно, монстри, помощ. Монстри. Ма не мога да остава възко да живее. Ама брат, е ми град 2 в едно, бе, човек. Какво да ми играе, на мен е друго, бе, фак ми от пода, бе. Брат, защо ми град 2 в едно, тия го паци, бе. Няма да игра. Васил Кампи. А, моя, моя. Ай, Васил го фана от топора. Виж ме, виж ги как ме кампят, виж ги какви са. Василе, помогни ме. А така, а така, хвани го топ. Аз го убих. Не го убих, нищо не направи. Василе, сай твой. О! То се измъкна от топора, няма да играе. Окай, ще се измъкна от топора. Василе, помни. Сашко, остава да умреш. То пак го фана. Я се разкъре, бе. Е, този път няма да се измъкне май от него. Махни са, бе, махни са, бе, махни са, бе. Махни са, бе, тъпа котка, бе, брат. Айде. О, хвалах пи. Айде, Васе, какво ще ми направиш? А, какво ще ми направиш? Имам барикада, нещо, не мога да направиш нещо. Айде, Васе, давай, да играли са. Пусти ме, бе. Не, не мах хваща, моля там, брат, не мах хваща. Виж колко дълго сме нокаутирани, а Васил никога не е нокаутиран дълго, никога. Айде, давай. Yes. Жената гадна. Ой! Уби го! Кога не може да бъде нокаутиран? Той това не мога махва. Брат, аз съм вече много дълго нокаутиран. Виж ги, защо ми цъкате дефено? Защо? То ми танцува на всичкото отгоре. Василе, майната ти, ела тук. Василе, Василе! Не, октоподо! Не ме пи! Василе, ела тук. Бутни го в октопода, Васил. Коце, хвани го и го бутни в октопода. Айде, Василе, айде! Наиграли сте са! Наиграли сте са, Васе. В октопода, Коце. Айде, Васе, айде. Власи си в октопода. Няма да печелиш. Хвани го за пашко. Василе, няма да печелиш. Не, бе, ще се измъкне Коце, тапанар ли си? Прибери ги! Ама не можеш да го хва? Брат, тая игра е бъгната. Може да се искате или Коце. Не, не се, сега ще умре. Няма да игра, как си искате ли? Аквариума мога се кате. Опа! Ти не заслужаваш. Пак ще искате ли? Не, брат, Васил не го фаши от топорите, нищо не му ста. Аре да лапа. Прибери го, прибери го, аре да! А то как е жив, бе? Е жив е това. О! Абе, това е жив, стига, бе! Иго, как е така? Това ще живее до утре. Това морска вълкотка. Ама него защо? Него нокаутват за мен, но нокаут за мега дълго време. А. Да, би по топора, Василе. Гледай какви глави бомби. Василе, разчитам ти да умреш. Я също. Гледай, бе, гледай го каква разгледава. Виж колко е кратко нокаутиран това другия. А така, айде, Василе, наигра ли си сега? А, бачи. Това скотката това владе водата, той е Посейдон и затова го пуска да си бе водата. Пак удари него е топора. Ай, не! А нямам думи. Ох, брат, добре! Просто никога не го пипа тук. Сега го взе чакам. Ох! Защото за награда си го взима. Но в майната, монстре. Аз си Коцето! Монстра снува. Ми снува, вие не сте не живо. Е, това е най-тъпата кара. Та игра е най-гнусната, няма да ме видите повече. Василе, таргетвам само тебе. Няма да игра. Ако му обиш, няма да игра. Салам, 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 салам! Аз си пак бяга на страни. О, да 100 метър път брат, разкарай се. Монстър, монстър е. Качвам се. Виждам. Нищо не виждам. Слизай долу, бе. Брат, поставенем, Томек, но това не мога. Дай, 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 Коце, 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 умри. Умри с жандармерията. Брат, Василе. Що ме държиш, бе? Не те държам, долу ме държам. Василе. Не, няма да ти дам да се качиш. Монстър, ей така, ей така са бусвам двамата. Аре, давай, давай, скачай, скачай. Бусвам те. Не! Не! Дядо! Брат, аз не мога да се кача. О, не, монстър се качи! Нищо ме удря веднага, бе! Слез! И ти! Падни! Кред вириш! Кред вириш! Няма кред вириши! Коце, дигни ме! Спусни ме, Коце! Как? Аре, бе, кред вириш! Кай да го отворя! Ето, браво! О, браво, браво, браво! Приспаме! Айде, качи се, Василе, сега ще видиш. Дядото, дядото, дядото! Няма дядо, ти си! Няма дядо! Е, няма да игра. Ела тука! О, дядка, защо хвана? Нани се от мен, бе! Това ми взе катката.
А, браво. Няма да се качи. Гли го това. Айде сега, какво стана? Не играхте ли са? Така. Бих го, монстре. А, така, бийте се. Айде набих му един тупаник. Аз съм на сейф. Уч, какви салами. А. Айде, пари. Опа! Монстра! Ай, умри, бе! То, що не умира? Брат, няма на ям. Хвърли го! От се бъдете естествено там и то ще си не го заведи също. А, не мога! Малко саламче ме удари по кръка! Така и трябва. Къде си, монстър, къде си? Аз съм мъртъв, салам ме обидох от горе Васил. Където е? Умря, бутна го салам. А така, ти беше пранкнат. Брат, ако не спечеля, защо ще няма игра тази. Давай, дядо! Давай, дядо! Не! Не, дядо! Ама аз искам дядо да спечели, за да може да има още едно. Аре бе, жандармения, трябва да си по-силен. Нека жандармения, просто го бие. Моли, мол, го хване, хваща стената. А така, май какъв ляв десен ти дай, лакът! Още един! Нокаут! Давай, дядо! Давай, бе! Аре бе, моли, удря! Ох, удря! Не! То си не е много лоши, той брат, не, не, тая игра е бъгната. О, аз ка дядо, бе! То не може да се бие! Брат, то скъде имам... Не, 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 не ме хваща. Не, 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 моля. Той реши да се самоубива с тебе. Не, моля. Паднах. Салама го уби! Салама го уби! Йес! Йес! Аз трябва да игра тая игра. Браво, деди! Ами... Така като гледам, вече съм задобрял и май си ги тупам повече. Нищо, ако направим още един епизод, ще бъдем още по-добри. Разбира се, ако желаете това да се случи, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!